Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Това, което днес ще гласуваме, е Закон за изменение и допълнение на вече ратифицирано споразумение между Международната банка за възстановяване и развитие и Агенцията за обществени поръчки по един много важен проект, което споразумение ние сме и ратификация ние сме подкрепили на 13 декември 2017 година. И слушайки тук и преждеговорище и доклада, така обръщам ви внимание да не оставате с впечатление, че тепърва ще ратифицираме такова споразумение. Не, колеги, става въпрос за ратифициране на един срок, който вече е изтекал. Срока по това споразумение е изтекал на 31 декември. Нали? Това сме ратифицирали ние. Днес трябва да ратифицираме срок 28 февруари или срок, който ще изтече след две седмици. Ние не подкрепихме този закон за изменение и допълнение, защото смятаме, че е несериозно такова отношение. Първо, ако забавянето е от страна на Международната банка, защото сроковете, те за това се ратифицират в Народното събрание, за да бъдат спазвани. Не може така сериозна институция с така лекота да пренебрегва това, което Българското Народно събрание е ратифицирало. Какъв беше проблема, ако има нужда от този срок, то споразумението да беше подписано на време в ноември месец или в октомври, и ратификацията да бъде преди да е изтекал срок. Това несериозно отношение и подценяване на Българското народно събрание смятам, че трябва да бъде подчертано и именно по този начин показано с един вот против, за да запазим своето достоинство и чест. Ако проблемите са в българската администрация, защото прочитайки споразумението, ще видите, че банката гарантира, че тя ще спази сроковете при условие, че клиента, в случая Агенцията за обществени поръчки, изпълни всички техни изисквания, предоставя пълната информация. Ако проблема е от страна на агенцията, нека това да бъде казано и да бъде обяснено защо такава сериозна агенция не спазва тези срокове и не реализира толкова важен проект, скъпо струващ, 750 000 евро. И в крайна сметка това са теми и проблеми, които ние разискваме много често и проблеми, които колкото по-рано бъдат изнесени, толкова по-добре и по-бързо може да бъде реагирано и, разбира се, ще бъдат отстранени много пороци в целия този процес. Уважаеми колеги, аз ви призовавам да не го подкрепяте. Ясно е, че то споразумението ще бъде приключено, то е разплатено в по-голямата му част. Докладът, доколкото разбирам, е представен, но отношението на страната партньор по този договор, по това споразумение, именно Международната банка за възстановяване и развитие, е унизително и отново една институция гледа на Българското народно събрание, така както много пъти сме казвали, като гумен печат. Благодаря ви, ние няма да подкрепим това предложение. Благодаря ви, господин Търновалийски.